И сега искам да се възползвам от тази възможност, за да ви заведа на една разходка. Моля всички да затворите очи и да не ги отваряте, докато не ви кажа. Представете си една прекрасна пролет. Как се разхождате из парка? Птичките пеят, слънцето грее и на вас ви е изключително приятно. Няма стрес. Разхождате се и цялото време е ваше. В един момент решавате да се освежите с някаква напитка и искате да отидете до магазинчето, което се намира от другата страна на Цариградско шосе. Запътвате се натам и вдишвате дълбоко аромата на цъфнали дръвчета и на прясно косена трева. Усещате ли го? Сега продължавате да вървите по една алея и стигате до подлеза. Спускате се надолу по стълбите и какво виждате? Вдишайте отново дълбоко. Виждам малко сбърчени носове тук. Мисля, че усетихте един малко по-различен аромат на туалетна, може би. Предполагам, че в този момент вашата разходка вече не е толкова приятна, защото сте попаднали на едно подземно пространство, което е мръсно, миришещо, мрачно и много от вас сигурно не се чувстват в безопасност. По-голямата част от хората, попадайки в този подлез, несъзнателно тръгват забързани към неговия изход. Трябва ли да бъде така? Сигурна съм, че голяма част от вас в този момент си мислят как е възможно в 21 век в столицата ние да имаме такива подлези. Общината няма ли да направи нещо? Искам сега да ми кажете с вдигане на ръка колко от вас в този момент си помислиха какво аз мога да направя за този подлез. Вдигнете ръка и отворете очи. Виждам доста малко ръце. И искам да ви кажа, че това е напълно нормално. Аз се чувствах по същия начин преди години, в един период от живота ми, в който отговорността не беше моето нещо. Бях свикнала с това да не поемам отговорност, да си живея както всички останали, евентуално да обвинявам общината, че не си е свършила работата и до там. Това се случваше в моето тинейджърство, докато не влязох в университета. Тогава се запознах с Асоциацията на студентите по урбанизъм в България, за кратко ще я наричам АСУП. Тези хора за мен бяха велики. Едни хора, които аз никога не бих могла да достигна и никога няма как да вляза в тази организация, защото те правят уникални неща, аз просто не съм достойна. Това продължи до трети клас. Когато с мой най-добър приятел решихме да отидем по Еразъм в Сорбоната. Тогава нямаше как да няма организация на урбанистите в Франция и ние решихме да направим едно такова сътрудничество, да го организираме между Франция и България. Почувствахме се доста добре, защото наистина сключихме договор от тяхно име за сътрудничество. Всичко изглеждаше добре и нашата работа беше приключила. До един момент, в който ние се готвихме за изпитите и телефонът ми прозвъня някакси международно. Тогава се оказа, че АСУП правят общо събрание и бяха предложили мен и моя приятел да бъдем част от управителния съвет. Не мога да ви опиша какъв ужас изпитах в този момент. Беше ме страх. Беше ме страх от отговорността. Беше ме страх, че аз няма да се справя. Не исках да бъда част от управителния съвет. Бях готова да кажа не веднага, но моя приятел тогава ми каза, хайде да го направим. Успокоиха ме, че няма нищо страшно, че всъщност всички са много подготвени, че ние ще бъдем един екип, че аз няма да поемам никаква отговорност, за която не съм готова. И аз някак си склоних. Не усетих как ме бяха направили заместник-председател и в този момент никой не ми беше казал, че председателката няма да има една година, разбирате, един цял мандат. Можете да си представите ужаса в живота ми в този момент, в който аз разбрах, че трябва да поема отговорност и трябва да бъда смела и да правя неща, които никога преди това не бях правила. А точно в този момент трябваше да напишем книга. Цяла книга.
Нито аз, нито никой от прекрасния ми екип нямаше опит в това нещо. И трябваше да научим всичко и да постигнем някакъв резултат. Тогава, както казвам аз, ме хвърлиха в дълбокото, но не кое да е дълбоко, направо в Марианската падина. 2 месеца по-късно, пред мен имаше една огромна торта, микрофон и една книга, която беше плод на нашите общи усилия. В този момент аз всъщност повярвах в това, че и аз мога да направя нещо и че мога да участвам в една истинска промяна. Стига да имам правилния екип до себе си. И всъщност, не след дълго, се здобих с втори правилен екип. На един форум с група напълно непознати младежи, трябваше да обсъждаме проблемите на градската среда. Естествено, такива има много. Започнахме от междублоковите пространства. Както знаете, тази тема много често се говори за нея, но някакси никой не стига до особено решение. Преминахме през това, че в студентски град няма подходящо място за учене и стигнахме до подлезите. Тогава ни окуражиха да мечтаем и да се надяваме на някакви неща, които никой от нас не мислеше, че може да се случат и никой от нас не вярваше, че ние можем да ги направим. Тогава създадохме Подлезно. Тогава беше рождения ден на един проект, който никой не знаеше, че ще продължи толкова дълго. Това, което си мислихме тогава, бяха тенис маси в подлезите, някакви велосипеди, които минават оттам, музика, филми, прожекции. Изобщо големи неща, които си бяха една мечта. Никой не вярваше, че това нещо ще успее. Дори ние самите. Нито родители, нито роднини, нито приятели, колеги, никой не вярваше в това. А дори в крайна сметка да успявахме в някакъв момент да направим нещо за тези подлези, то тогава със сигурност още на следващия ден вандали щяха да унищожат целия ни труд. Ай, кой ще ни позволи? Това все пак е работа на общината. Нали така? Ние обаче решихме да се пробваме. Както така е по-български, тъпо и упорито. И ние по този начин решихме, че ще преборим целия този скептицизъм и все пак ще се пробваме. Все пак учихме урбанизъм, архитектура, дизайн. Бяхме събрали един наистина мотивиран екип от младежи с все пак някаква култура в градската среда. Тогава, естествено, дойде момента, в който имахме нужда от помощ и тази помощ съвсем случайно дойде от Столична община, дирекция превенция, интеграция, спорт и туризъм. Както сами се досещате, те нямат нищо общо с подлезите, просто се вдъхновиха от нашия младежки ентусиазъм и решиха да ни подкрепят. Благодарение на тях ни отне само 10 месеца да вземем разрешително за първият ни подлез, което за нас беше невероятен успех. И така направихме един много малък проект, минималистичен, на природна тематика, точно до парка, както преди малко се разхождахме в този парк, Борисовата градина. И в деня след откриването, на което госпожа Фандъкова преряза лентата, дойде момент да си зададем големия въпрос. А сега продължаваме ли или спираме до тук? Не знаехме отговора. Изчакахме ден, видяхме, че проектът си седеше жив и здрав. На втория ден също, на следващата седмица също, горда съм да ви кажа, че 5 години по-късно има щети. В крайна сметка няма как да няма щети. Има 2 паднали дъщици, един вандалски надпис, една българска роза. Това е нашето първо бебче, както обичам да се изразявам. И в крайна сметка ние седнахме и се зачудихме, продължаваме ли напред? Това, което ни вдъхнови, всъщност, бяха хората. Бяха усмивките на децата, които минаваха през подлеза и се заглеждаха, пипаха, любопитстваха. Беше един дядо, който ни донесе кутия бомбони мерси
в знак на признателност. Беше дирекция ПИСТ, които решиха, че този опит е много добър и те самите ще направят конкурс, за да подкрепят финансово младежки организации, които искат да правят свои проекти. Всичко това ни накара да си кажем, ще направим още един опит. И така вече 7 подлеза са готови в столицата на различни тематики, спорт, филми, музика и така нататък. Даже в момента се прави и 8-я ни подлез, който е в Пловдив. Имахме много трудни моменти. Имахме така различия в екипа. Екипа ни се променяше с времето. Чудехме се дали сме в правилната посока или може би не. И мисля, че точно тези въпроси, постоянното им задаване и обсъждане бяха тези, които ни развиваха и ни караха да продължаваме напред. Надявахме се, че в крайна сметка правим нещо полезно и че придаваме стойност за хората. В процеса видяхме много интересни неща. Нашият музикален подлез беше обявен за едно от 10-те тайни съкровища на столицата от списанието на България Air. Филмовият ни подлез пък стана част от международен treasure hunt и група белгийци трябваше да открият различни места в София, едно от които беше точно филмовият подлез и да се снимат с него. В научния подлез пък една англичанка ме попита за посоката и в същото време така надничайки в подлеза ме попита откъде може да вземе билет за този необучаен музей. И аз си казах, че просто е свободен достъп и че не е музей, а е просто един подлез. Един баща си минаваше с децата, 5-6 годишни, момиченце и момченце, спря да попита какво правим, докато ние почиствахме един от подлезите, грабна няколко гъби, подаде ги на децата и каза, хайде сега да помогнем и ние. И няколко часа те тримата чистиха заедно с нас. А на спортния подлез едно момиче се спря до нас и ни каза, мога ли да ви помогна? Отговор, разбира се, да. Разпитах я, защо, откъде идва това нещо, това желание да ни помогне и тя малко засрамено каза, ами, ето това тук го надрасках аз миналата седмица. Видях, че всичко станало е надраскано и аз също реших да добавя нещо свое, но сега като ви гледам как вие се мъчите да изтриете това нещо и ми стана гузно, затова реших да спре да ви помогна. И всичко това за нас е едно постоянно вдъхновение и един аргумент за това да продължим напред. Разбира се, пораснахме, вече не сме студенти, имаме си работа по 8 часа, 12 часа и така нататък. Времето ни е много ограничено, екипът ни е много малък и проектите са твърде много. Отново си задавахме въпросите, има ли смисъл? Но когато директор на детска градина или училище те помоли да направиш някакъв проект за дворчето или за класните стаи, просто няма как да откажем. И напоследък правим точно това. Проекти за детски градини, за училища, имаме проект за университет, за коуъркинг пространства, за дори конферентни зали в София Тех парк. Тази година пък се случи чудо. Нашите мечти от 2013 година, от самото ни начало, започнаха малко по малко да се сбъдват. През 2019 година за първи път излязохме от София. Заедно с партньорите ни от Характер БГ направихме едно училище в град Разлог, което е фокусирано върху развиването на силните страни на характера от децата. Всичко, което правим, го постигаме чрез художествени изразни средства. Правим рисунки, правим игри, правим различни инсталации, които могат да се пипнат. Те са интерактивни, има светещи неща и така нататък. Слагаме пейки. В общи линии всяко нещо, което решим, че ще бъде полезно за конкретното пространство и което е в тематиката, която черпим от средата наоколо. С
Спомена ви вече и за Пловдивския подлез, който ще бъде на тематика български традиции, бит и култура. Той се прави в момента и може би до месец и той ще бъде готов. Има толкова проекти, че не смогваме дори да си актуализираме уебсайта, за да видите, но съвсем скоро обещаваме, ще има снимки и оттам. И знаете ли какво се случи? Много се радвам, че точно днес имам възможността да говоря пред вас, защото точно преди два дни се свързаха с мен от Асоциацията на студентите по урбанизъм в България. Моята първа организация, която ме запали по неправителствения сектор. И те ни поканиха да направим заедно проект за едно междублоково пространство и една детска площадка. И точно това всъщност е нещото, което ме кара да вярвам, че има смисъл и че всеки един от нас има роля и всяка една смела крачка напред е една голяма крачка за много повече хора. Защото по този начин ние се вдъхновяваме едни други и това, че виждам как моите наследници години след онзи момент, в който аз бях председател на АСУП, те продължават да правят проекти и продължават да правят по-големи и по-интересни неща. И дори ни канят нас, старите пушки, да работим заедно. Втората мечта, която се сбъдва в момента, е това тези подлези да имат възможността да бъдат поддържани. Защото каквото и да си говорим, общината може да поддържа осветлението, чистотата, но тя няма да се грижи за творческата намеса, която ние сме направили. И точно след два дни, в четвъртък, имаме един доброволчески ден с служители на HP, които обещаха всяка година да ни подкрепят и да ни помагат да поддържаме нашия музикален подлез. Те осиновиха този проект и се надяваме и други компании да ги последват, за да може това нещо да бъде наистина устойчиво. Както във времето, така и сред хората. И ако вие бяхте поне малко вдъхновени, и ако вие смятате, че можете в момента да направите своята смела крачка към нещо, което никога досега не сте правили, аз ви окуражавам да го направите. Ние си търсим членове на екипа, така че сте добре дошли, свържете се с нас. Но това, което можете да направите още по-голямо и по-скъпо за вас и за всички останали, е да намерите своята кауза, своя проблем, който вие да решите. И няма значение, че не знаете как. Сигурна съм, че ще намерите начина, защото това ще е нещо, в което вие ще вярвате, ще имате надежда за една по-голяма промяна и също така ще го обичате истински. Благодаря ви.